помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Купата на България, като знам колко си отдаде на своята професия, тук виждаме и цялото ръководство на ЦСКА и хората, които ти помагат в треньорския щаб. Доволни ли сте от това, което постигнахте? Единствено този трофей не съм го печелил като старши треньор. От 4 години сме най-добри отбор в България. Единствено той не липсваше, така че тук тръпката беше особено голяма и радостта естествено е до сега не изпитвана от мене. Така че всички много се радваме, особено с нещастите, които ни сполетяха. Последните дни основна четворка контузия на, знаете, вчера червен излишен картон за мен на Славко Зунова. Но се радвам, че моите момичета се включиха по блестящ начин и изиграха супер финал. Върнал към снощи, към вчерашния ден. Плотна емоция ли беше това, че каза, че няма да излезете днес на финал, или наистина смяташе, че ако разпределителката не играе, ще бъде много трудно на вашия отбор? Вие нямате друга разпределителка, доколкото аз знам. По принцип, да, нямаме втора разпределителка. Имаме трета разпределителка, която е от пионерки съм я взел. Втората ми разпределителка е контузена, но основната причина беше, защото съдията след крайния сигнал няма право да дига картони. Четахме 10 пъти устави и правилници на Международна федерация. Имат право да каже, да се запише протокола, да санкционират състезателите, но не да дигат картони. Затова ми беше вчерашната реакция. Мисля, напълно правилна. Не, че нямам разпределителка и че не мога да изиграем матч. Как чужите рефери справиха ли се, или това беше провал, този експеримент, те да свират купата на България? Мисля, че в голяма степен да, справиха се, и то осъждания, които тук не сме свикнали да ни осъждат. Много неща ни простават в България. Съдиите в България са свикнали на малко така по-балкански ни менталитет и изпускат много неща, което рано или късно води до едно отпускане, качване на главите на правилника. Но специално за вчерашната среща мисля, че съдиите ни бяха подготвени и психически, че трябва да свира такова дерби, което е между нас и Славия. И оттам се получиха да се получи напрежението. Ще празнувате ли и какви са премиите, ако, разбира се, Георги Георгиев е споделил с вас, за какви премии играете? Сигурно ще имаме премия. Георги Георгиев винаги се отплаща добре за нашите титли. Празнуването, естествено, да, млади хора сме ще празнуваме. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.